да бъде. Хора, извинете за четиродневното забавяне, просто нямах време и така. Сега ще играме в нов мап. Що новата на хората и вече умрат нови. Станаме. За кого в паркур, бе? Пак ли това? Да, пак. Какво? Има бъгнат скин, бе. Не скин, а паркур. Там нали бъгнат? Чакай, ако че сме на креатив хора. Като ми се включи. Survival. И това дори има, бе. Няма. Толкова. Гето това не е пускал, бе. Пусна. Играме паркур, приятели. Друг, бе, аз не Абе, се тихо! пусна. Ами, то и аз не искам в нов сервер. Абе, яла на В мой паркур. добре, да, бе. Паркур. Не, бе, това е Skywars. Хора, това път пак го записвам за много време. И този път давно да стане този епизод. Аре, в моята в друг. Абе, тихо, бе! Ще се му, че иначе не играе. Сега, ако го кажа, че съм го подминал, ще се дръбна. Моля те, моля се. Не! Моля се да влезна в това. Ти ми показва, че си джойна, бе. Хора, това го бях минал. Ама сега нещо ми ще влезем в някакво друго изпитание. Пичува. Айде. Къде да отидем? Охо, байганю! Това път няма да я. Този път апликатор се отказва, само аз ще бъда. Не съм се отказала, аз искам да играя, а не мога с този мап. И как Адитка идва и след малко идва мама, така че по-добре да почваме в оня сервер и да приключаш то. Клип. Хора, ще играем много. Хора, извинете за това така малко си похмели клипа и надявам се да ви е харесало. Надо. Да. Направи крафтинг тебе, аз се пускам. Но... Да, поне това път не е забутало на Гошения. Гошения забутало, по-иначе. Чек. Ай сега, ако тук не стане, направо ще се пребера. Представиш, с кой скин съм? Чакай, не мога древа. Виж с кой скин съм. Чакай, не мога древа. Що такава гледа? Баси лага. Аре, бе! Как си такъв здрав, бе? Аз почти умрях. Мисля. Какво? Нищо не съм ти взел. Казва, че сякаш картичка му отбрава. Направи красно. Още си ми дървото, да е. Абе, стига, бе! Направи красен тебе. И къде Като картечка. Там. На какво сме на... Интервю. Не бе, с зомбито ли? Ами аз ще знам. Не. Не добре, точно това. Та хора, гледайте сега. Ма храна няма да направя точно това. Здорово се бие. Аре, стига,
Пребиеме се за да вляза. Я, чакай бе! Сел! Супер! Градец, ще му откраднеш кухната. Няма нищо да те открадна, бе. Аре, стига си ме бил, бе. Аз съм на хиляди кухната от тебе. Ти си грозен на себе, бе. Само да се посмял. Накрай на видеото с някакво PvP да играем. Да се бием на така, що нямаме нищо. Та хора, кажете как да си подправя YouTube канал, защото не мога да качвам клипове по-дълги от 15 минути. Защото сега разбрахме, че не можем да качваме по... Защото... Някакъв бък. Да. Защото с Явор бяхме направил едно мини маратонче с апликатор. Абе, къде се да се убие? Гледайте, много хубаво. Имаш ли кожа? Не. Ти? Да. Да. Ще ли вълна? Така, аз имам една. Две. Сама взела така. Той не съм не. Хора, вижте ме с какъв скината е. Ето ви скина. И гледате, ние сме убийци, гледате какво ще стане сега с Явор. Абе, аре стига, бе. Да се отвика, правите. Ела ли бе? Абе, това да не ти е пил стига. Абе, ей сега, защото мала изжил с месо. Надявам се, да ви харесва как ще се биеме. Това много ми харесва. Да. Да! Ти си виновен. На колко кръвни, бе? Какъв си ти? Това ти викаш, че сме разбиеса. Абе, ти си с някакъв хак, бе, човек. Аз те бия, тебе не ти взема никакви сърца. Хадата яд, бе. Абе, това беше първия рунд. Сега започваме... Ей сега, хора, сега започваме втория рунд. И този път ще видите, че ще го пребием Явор. Да. А можеш ме намериш посмъртно. Посмъртно не можеш ме. Ти пак си в тази дупка. Аре, бе, ти си като мъж. Не може. Правим се. Отвориме къщичката и ще не на себе. 265. Не хубаво така, сега в този месец Взимаме кирка, много малко пари. Ако ти токаме към 400 и колко лева. И сега искам да се направя една консултация с тебе. Утре по-свободно ли ти е в петък? Аз съм забутан на наш коняк. Аз паднах в една мина... Не е така. Да ми кажеш дали да ми... Тук е една дето ластава. Да пуснем вино с тока. Ооо! Чакай бе. Знаеш какво ми е? 780. Защото пък идват ми 4-5.
Ей, тук ли си? Добре, чакай, мамо, само да забравя. Чакай първо. Ако не Къде си, бе? лапи се лазари, Що да ти кажа? Се дължим осигуровките, да си ги платим другия месец. Нищо, че ще има лихви. Не толкова да платя сега. Всичко на всичко, тази месец. Хубаво да е излезем да пазя. Правилната Ние мисълта ми е като спръдим в наш месец, като няма вече да се натрупват. Аз вече не мога да изляза. Не от 1 март да я спрем и всъщност март имаме да плащаме Защото тук няма излизане. за февруари, нали така? Чакай малко. Така, да. И така ще вървим с един месец закъснение. Март ще платя февруарските, а пък април и ако имам повече, ще ги направим така. Не е хубаво, Спасе. Аз някъде ей там. Чакай. Хайде да се убием. Не. Ами аз за понеделник ще Да се убивам. Чакай, бе, човек, аз съм там. или във вторник да си звъня. Не, бе, чакай. Не, чакай, убихме се. Убий се, бе, убий се. Убий се, че ще се тръгваш. Да. Добре, Спасе. Ето тогава няма да се съвсем. Нека другия месец ще го почвам, защото много ми се събраха. Добре, Така да, това ще бъде за край на епизода. Давай, не е честно. Ей, ти ме умираш от обикновени удари. Какъв си ти, бе? Така. Това не е честно, няма да игра. Ами добре, ръка. Ръка с ръка. Какъв си ти, бе? Такъв Къде се забута, бе? Да, аз... Къв си ти, бе? На колко кръв си ти, бе? Не точно това комуницираме, че може още да го докараме на филм, да го виждаме към до неделя, като това да се оставим тук, ако не се не Аз просто не искам, защото да карам да го населя. Като такова, нали? Да, но пък и това случай не е за себе. Ти виж какво си играеш? Да, и оскърно така. Обаче виж, да, точно. Моренко е плашен, какво не иска. Бяга, бе. Страхопозно. Ами добре, айде, фърлям се меча. Едно време имахме родба. Фърлям. Ня. А да, бе! Колабанга! А да, бе! Аз как започнах да си вия така честно? Абе, я беги. Аре, бе, така страшно да бъдеш дълго вода. Ами добре, так, това ще е за приключа. А той всъщност на